Здравейте на всички, аз съм Ериес и тук с мен е DangerBG. Да, това е информативно видео за каналът ни. Да, и някой там гърми нещо. Това е информативно видео, за да ви информираме какво ще става за бъдеще в нашия нов канал. Аз ще качвам клипове и в този канал, и както и в моя. Моя е Ериес789, сигурно го знаете. Ала е Danger Какво? Ще има линки на двамата нива. Да. Между другото, ние няма да снимаме само на Майнкрафт, аз ще снимам и на някои хорор игри. Най-различни. Да. Да, това е... Търсиме нови участници. Не знам. Още двама участника ни трябват само. Така че ако искате да се запишете, пишете в коментарите запис и вашият скайп. Роли. Аз то нямам Ендър чест. И да, това видео ще бъде кратко. Само да ви информирам. То кратко се води принципно до 5 минути, ама то ни е две направи. Така че надявам се нашият канал да ви хареса. Харесвайте, дайте Ще свършваме ли вече? Да. Окей, приемаме. Това беше всичко от този клип. Надявам се да ви е харесало. Аз бях Ериес, тук с мен беше... Как ти беше името? DangerBG. Абонирайте се за канала, лайквайте клиповете, можете да ни харесате Facebook страницата, която сме създали. И да, благодаря, че гледахте този клип. Аз бях Ериес и айде от мене. Чао! Да, чао!